И здравейте, приятели! Абонирайте се за мен с Чана. Така, нека разкажа 5 факта за Куроми. Това ми е любимото геройче от филмът Hello Kitty. Така, номер 5. Любими цветове. Любимите цветове на Куроми са лилаво, черно, бяло, розово. Но най-любимият и цвят, запомнете, че черно. Така, четвърти факт. Куроми не е някаква лоша убийца, защото виждате и знака. Не, тя е много добра. Във филмът играе малко намръщена, но всъщност е добра. И преминаваме към трети факт. Това мисля, че е по-добре за трети факт. Приятели. Най-добрата приятелка на Куроми, запомнете, Мелани. И от момчетата има ли нужда да обяснявам? Пингвинът. Не му помня името. Така. И втори факт, мисля. Да, втори. И Куроми. Хубост. Куроми е най-хубавото за мен. Това да значи и на вас, защото Куроми всъщност не е някакво ябълче, ами е котка. Да, в живота се минутва същество хубаво е котенце. И това е котка. Така, номер 1. Тази котка е научена да говори. Да, знам, че във всичките филми героите просто понякога говорят, но ако сте забелязали и гледате филмчето Hello Kitty, ще разберете, че тя говори по принцип. Другите по някой път. И чао! Абонирайте се за канала!